знаем за едни панели. PU панелите, които се правят като гофрети от едни потни китайци, които са крайно неиздръжливи и неустойчиви. Тоест при най-малкия удар отдолу виждаш то като пяна. Абе, много е грозно. После чуеш как да го оправиш. Не можеш да го оправиш. Изглежда отначало сякаш е лъскавко, излиза може би по-ефтино, обаче преди един удар и край. По-добре не го пипай. Затова имаме друго решение. Мекия камък, който изглежда пак като скала, но е много по-издръжлив. Релефа му е доста по-реалистичен. И има такъв, който е като плетка. Това се води плетката на Диор, знаеш ли? Ето сега за хората, които обичат лукса. Да, това е много реалистичен камък. Това е като травертин. Има реалистични варианти. Има и такива, които могат и най-капризни да задоволят. Ето това, например, в момента е най-доброто решение. Ако искаме да имаме този лукс, как стават нещата? Идвате, казвате ми какво искате и аз ви казвам как ще стане. Трябва да имате подкрепа. Ако някой не ви чува или не иска да ви чуе, ще ви каже, че няма как да стане. Този, който иска да ви чуе и може да го направи, ще ви каже как ще стане. И съответно, вие искате да ги чуете хората от... Aurora Home. Защото много преди да почна да се занимавам с това, никой не ме чуваше. И така започнахме. Хора, разбрахте, идвайте на Aurora Home и ще получите пълно съдействие и ще бъдете чути.